Добре, всички готови ли сте за снимка? Така, само една секунда. Малко експонацията. Така, може ли се разместите малко? Колко малко? Така да видим как ще е композицията. Ти нагоре, ти надолу, ти надолу, ти нагоре. Не, Злати, така излизаш от кадъра. Да видим. Мачо, някакъв ми статива е така. Това не е статив. Някаква пръчка на това. Чакай, тази пръчка. Дай радиатор. Какъв е? Радиатор? Не, радиатор няма ти, да. Тек се прекъсва. Съдам къде си варят бурканите. Нямам. Пръчка няма. Ето да, Мачо. Айде ще правиш и ти пръчка. За композиционен център. Той по-нагоре, аз по-надолу. Така, точно така, супер сте. Идеално. Така. Добре, снимка. Job's a joke.